Голямата лотария на България Бинго Милиони стартира тази вечер от 18:30 часа по BTV. Каква ще бъде динамиката, интригата и емоцията на играта, която ще зарадва много от вас, ще разберем от нейният водещ, актьорът Владимир Карамазов. Добре дошъл! Здравей! Зареден ли си с емоции? Тази вечер е старта на играта. Какво да очакваме? Ами да, това ще бъде игра с така позитивна енергия. В това предаване много хора ще печелят пари, което ще е страхотно и надявам се да се забавляваме. Тази вечер предаването ще тръгне по един малко по-особен начин. Ще играят четирима човека, които са популярни личности, които всеки си е набелязал кауза, за която ще играе. След това ще дари парите на тази кауза. Хората ще бъдат Стефка Янорова, Боби Лазаров от BTV, Иван Тишев и Антоанета Илиева. Като всеки си е намерил кауза, за която ще даде парите. Например, Стефка Янорова на едно семейство избрала, което е в бедствено положение. В нужда, да, в нужда. Боби Лазаров ще си даде парите на един студент, който всички знаем, че на студентите пари трябват. И така, да. Антоанета Илиева пък на една спортна федерация, която била в бедствено положение. Тя много иска да помогне. И Иван Тишев на УНИЦЕФ. След събота днеска ще има голям концерт УНИЦЕФ. Така че ще започнем с благотворителност, но оттам насетне всички хора, които играят с талоните, могат да участват в студиото, да печелят много големи награди, не само в студиото. Да, знам, че общата стойност на печалбите е 34 милиона лева. Да. Наистина е голямо предизвикателство и това е... Вероятно, нашите зрители очакват с голям интерес старта на Бинго Милиони. Ти вълнуваш ли се от този старт? Има ли някакво предизвикателство различно от досегашната ти работа като водещ? Аз смятам, ти много добре също знаеш, че актьорската професия е много разнообразна и и това всъщност е едно от така много хубавите неща на тази професия. Тя е разнообразна. Аз наистина искам през моята кариера, през цялата ми кариера да съм се сблъскал с всичко. Това е нещо, което до сега не съм правил. Това е студийно предаване. 6 пъти в седмицата. Да, което такова нещо, такава интензивност, аз не съм водил предаване по телевизията. Survivor е коренно различно нещо и ми беше любопитно ми е в момента, че се сблъскам с постоянно различни хора, нови хора. Трябва да общувам с тях, да ги предразполагам и за мен това е наистина предизвикателство. След години и на студийното предаване ще съм сложил чавка, че съм минал и през това. И след, може би, още 20 години няма нищо да може да ме уплаши. Ще бъда един истински професионалист. Ти вече си. Много ти се радвам аз и зрителите на BTV със сигурност. Спомена общуване. Знам, че ще имаш много така близко общуване с твоята асистентка в предаването, ко-водещата, нека да я наречем, Райна. Как се общува с нея? Райна е супер готино момиче. Аз, за съжаление, в моята професия съм затворен в един такъв кръг и малко общувам с хора извън тази професия. А Райна е човек извън тази професия. Мисля, че зрителите ще я харесат. Много лъчезарно момиче. Тя ще влезе малко по-нататък в предаването, като изненада, като се развие играта. С развитието на играта ще има и нови неща. Тя се появи едно от тези нови неща. Така ще бъде интересно и хората нека да очакват. Той ще стартираш без асистентка. Ще стартирам за сега без асистентка. Сигурна съм, че ще се справиш страхотно. После ще имам голяма нужда и тя ще дойде да помага. Като наберете скорост. Добре, на добър час на играта. Благодаря. Искам обаче да поговорим оставалите време все пак и за театъра. Ти работиш върху страшно много проекти и също, освен че си актьор, и продуцираш в Трите мечки Ентертеймент, да го кажем, заедно с твоите колеги и приятели Захари Бахаров и Юлиан Вергов. Какво става с Трите мечки? С Трите мечки се случват много неща. Всъщност това е основното ми занимание. Всичко останало е между другото и намираме време за останалите неща. Основното занимание естествено е театър и то винаги в театър е бил така на първа линия. В момента преди предаване се опитах да звъна на Захари и Юлиан да ги питам какво мога да кажа. Защото аз винаги съм бил казвал нещо, което след това искат да ми махнат скалпа. И сега в момента съм много натръни какво точно да кажа, защото очаквам веднага след предаване телефонни обаждания с
Дай моя неприятни... телефон, моя телефон, аз ще се опитам да потуша огъня, колкото е възможно. Захари е много, много опасен, вече не мога изобщо да занимавам с него, просто ми писам с неговите глупости, да не казваме това, да не казваме това. Подготвям едно театрално представление и един много голям спектакъл, който няма да е по драматургичен текст, ще е една наша идея, която ще реализираме с изключителни творци. Кога? Значи, едното нещо трябва да излезе есента, а другото сега. Сега април месец трябва да излезе първото. Голямото, дето не се е случвало до сега в България. Сега в България ще се случи към септември месец. Много е огромен проект. Много време ще ни трябва да го подготвиме. Вече сме направили големите първи крачки. Ще има ли някакви приходящи хора в този проект или ще сте само три? Само ще сме тримата в големия проект, а в този, който сега в момента се създава, ние сме някакви тотални идиоти. Тайна голяма. Големите тайни, които се пазят. Хвалете се, бе, хора. Хвалете се. Хубавите неща трябва да се казват. Аз би го правил, но те да, ясно. Все пак не си сам. Кажи ми, моля ти се, знам, че в Нощта на театрите изиграхте представлението Арт, което е пак продукция на Трите мечки. Обаче на ролята на Захари влезе обичаният от нас Владо Пенев. Как се справи? Каква беше реакцията на публиката? Това е също много хубаво на нашата професия. Ние, между другото, сме привилегировани пред всички професии на изкуство, защото с нас се случват наистина много различни неща. Това беше жестоко предизвикателство, защото Владо Пенев играе това представление и тази роля 15 години в Малък градски театър зад канала. Ходете да го гледате, който не го е гледал. И всъщност да влезе в нашото представление, то е коренно различно като логика, като случване, като акценти, събития. И Владо Пенев влезе с 2 репетиции. Беше адски готино, защото то се пробърна цялото представление надолу с главата. Стана нещо коренно различно. Какво каза Владо? Ти знам, че можеш да го имитираш добре. Не мога, обаче Владо каза, че просто толкова пот и толкова стрес не е преживял от много дълго време. По едно време аз изпомням една случка. Към края на представлението той беше много в кондиция, държеше такъв и играеше на 100. И по едно време аз го видях, той се обърна и просто нещо някакси рухна. Вика, какво става? И той после ми каза, просто изведнъж се изморих. И просто клекнах и не знам нито какво следва, нито какво трябва да кажа. Това беше точно на финала. Оттам пък Юлян е много хладнокръвен, извади нещата. И всъщност хората, които го гледаха, наши приятели, които са гледали нашия вариант, неговия вариант и всъщност смесения вариант, казаха, че е било супер готино. На теб случвало ли ти се нещо подобно? Да влезеш в една такава ситуация, да заместиш колега за 2 репетиции? Случвало ми се. Спомням си на Александър Морфов в едно представление много давна, Бурята. Такъв стрес беше, че изобщо не знаех къде се намирам. След това го играх много време представлението, но беше голям стрес. Това така ми е най-яркия спомен, защото може би беше много бързо след като влезнах в трупата на Народния след завършването ми във Витис и беше голям стрес за мен и винаги едно такова нещо си е голям стрес. Това е така. Да влезеш, особено в представление, което не си играл и което е играно вече. Да. Ние също Арт направихме много голяма. Вече 70 представления изиграхме. Бройката е голяма. Между другото, този сезон случиха много хубави неща в театъра. Само юбилей. Те неща са жестоки. Направихме 10 години от Рибари и неговата душа в 199. Близо сега ще направим 200 представление. Ревизор 50-то, Арт 50-то, какво беше 100 на спанах с картофи направихме. И въобще много хубави неща. Това означава, че представленията са добри. Браво, поздравления. Кажи ми как е Александър Морфов, освен като режисьор на Народния театър, вече е директор от съвсем скоро. Има ли някаква промяна в него? Ти самия виждаш ли? Едва ли. Сашо е бил директор и преди на Народния театър. Едва ли нещо подобно ще го промени като човек. По-скоро ситуацията в момента е изключително странна в тази гилдия, в театралната гилдия. И мисля, че Сашо е бил директор на този театър и това е добре за театъра. Вече той не е постоянен директор, той е временно изпълняващ. Да. Това не знам до кога ще продължи. Той си има собствените ангажименти, така че мисля, че за момента нещата са
изясняване на ситуацията и така нататък. Но Саша е бил директор, справил се с това нещо, така че не мисля, че ще му попречи и би могло да стане нещо с него. Ти спомена за стреса преди малко, когато си влязъл инцидентно замествайки колега твой в спектакъл. Има ли си някакви инциденти по време на спектакли? Да си забравиш текста, да забравиш откъде влизаш, да забравиш да влезеш въобще? Имам един страхотен момент, винаги го разказвам него, защото е много ярък. С моята прекрасна обичана колежка Мария Каварджикова се случи. Играеме с нея в Идеалния мъж и копчета на роклята й се счупиха всичките и падна цялата рокля на земята и тя стана по-бельо. Беше страшно, защото такъв шок и за двама ни беше това. Аз хващам роклята, дигам я. Тя застана така пред публиката. Публиката разбра, че това е нещо абсолютно извънредно. Само за нея. Публиката обича такива неща. Така. Започна да ръкопляска. Сигурно 2 минути аплодисменти. Аз отзад се мъча с опрастия копчета. И аз виждам, че те са счупени, да му се не знае. Няма как да се закопча. Започвам нещо. Едната такова я сложих в плътта. Не знам си какво. Нещо направих там, закрепих роклята. Започнахме да играеме. Дам пак роклята на земята. Викам нещо по-удей. Това беше към 5-6 минути. След това месеци наред аз чувах хора, които са били на това представление, са разказали техни приятели и 2 пъти стигна този слух до мен, че са казали, това беше жестоко изживяване, тези хора как се оправиха. Хората обичат такива неща и то всъщност театъра затова е толкова ценен, че се случват неща различни от, примерно, киното, където всичко е застопорено. Остава ли ти време за твоите хобита? Знам, че едното ти от хобитата са пътуванията в чужбина и моторите. Да, остава ли ти време за тях? Нещо. Може да е много гадно това, което правя, но когато дойде сезона за моторите, колкото и работа да имам, аз винаги намирам време за мотори с лъжи, с мишкуване, с какво ли не. Но аз постоянно съм в някакви лъжи и се усещам, че не съм на мотора. Какви ли не. Болен съм, кръка ме боли, имам някаква зверска, важна работа. И аз винаги и много често си викам, сега някой, ако ме види с мотора, слава Богу, че има някаква каска. Защото аз съм излъгал сигурно 90 човека в момента, които са много тъп, защото вече никой няма да ми вярва. Но за моторите просто съм тотален там маняк и всичко възможно правя. За пътуването ми е по-трудно, защото вече е свързано с време. Така, там не можеш да излъжеш. Не мога да излъжа толкова трайно. Но пък мен работата много ме свързва в момента с пътуването, с това мое хоби и постоянно пътувам и поради работа, така че закрепвам ги хобитата. Която е любимата дестинация? Искаш ли някъде да се върнеш, където вече си бил? Архентина, Буенос Айрес. Защо? Може би това е най-хубавото място, където съм ходил. Не знам, атмосферата е страхотна, хората са много готини, приличат много на нас, мащаба на целия град, културните мероприятия, които там има постоянно, идват балети, театър има на много високо ниво. Въобще супер много ми хареса Буенос Айрес, много бих искал да живея там. И някакси аз отидах, когато тук беше киша през зимата, там едно слънце, 30 кусор градуса, череши ядеме. Въобще, страхотно беше. Изкарахме си жестоко. Между другото, ходихме с Владо Пенев и с Евда Шишманова бяхме една група и си изкарахме страхотно 2 седмици в Буенос Айрес. Страхотно място не съм ходила, но така по разкази на хора били там. Снимки много и на мен много ми се сходи. Друга дестинация. В Камбоджа хареса ли ти? В Камбоджа много се изненадах, защото аз съм ходил преди 10 години в Камбоджа. Беше нищо, нула. Няма асфалт, няма бензиностанция, няма нищо. Нула. Едно равно поле. Сега отидах, за 10 години нещата бяха дръпнали страшно много и много ме очуди това. Острова, на който бяхме, беше жестока красота, такъв девствен остров, природа страхотна. Ние живяхме на 10 крачки, моята къща беше от океана. Страхотна работа. 2 месеца заспивам на шума на вълните, събуждам се от вълните. Да, прескочих зимата, което беше също много хубаво. Чудесно, това е на много хубава почивка, така някакси да смениш. То там Survivor е доста
тежко изпитание, но пък все пак се занимава само с едно единствено нещо. Не ти звъни постоянно телефона, не пишеш имейли, не си постоянно напред-назад в колата. И така че, да, мозъкът ти отпочива. Летиш много насам-натам по света. Качваш ли се на крилете на любовта? Крилете на любовта, по някой път се качвам, по някой път се разочаровам от крилете на любовта. Няма полет дълъг. Няма полет дълъг. Вече надявам се това нещо да стане, защото пък всички около мене вече са... Да, вече са семейни с деца. Семейни, не че там нещата текат по мед и масло. Ако трябва от тях да си имам пример, най-вероятно никога няма да се кача на крилете на любовта, но все пак това нещо трябва да се случи и с мен рано или късно. Но пък ето, децата са едно страхотно нещо. Ти разказа твоето. Да, това е нещо хубаво и за това си заслужава да минеш през всякакви адове на една връзка. Абсолютно съм съгласна с теб. Да, и в момента и брат ми има дете, племеника ми, всички сме луи по него. Аз много обичам да се грижа за него. Забавлявате ли се? Много се забавлявам. Какво правите? Връщаш ли се в детските години? Ръмжиш ли с камиончета и така? Не, това е нещо страшно. Това са театри, глупости, гласове. Дори по някой път му идвам в повече и брат ми каза, като отида за една седмица, толкова много дигам летвата, че той за една седмица свиква на всякаквите маймуняди и на всичко, което аз му предлагам, защото аз опитвам много разнообразна програма. Пеене, танци, смешки, сериозности, кукли, не знам си какво, тичане, спорт, много, всичко, много голям пакет. Като си тръгна този пакет, започва да му липсва и той започва да изисква вече. Да, чуваме се по скайпа, имаме маймуняди също, голям пакет приготвен. И така, и брат ми много живее в Лондон. Да, сърдъци, че дигам летвата и след това една седмица няма кой да я поддържа и има кризисен период една седмица и така. Имаш интересна брошка на ревера. Разкажи ми за нея. Виждаме знака на Сойка Присмехулка, тази... Да, ето сега в момента правя бунт, всички да го видят. Да. Аз съм фен на книгите. Фен съм на книгите и всъщност хората, които разпространяват филма в България, видях, че съм голям фен, много пъти си говорихме и те изискаха от техните продуценти в Америка да ми изпратят. Те като ми я дадоха и аз много се зарадвах, защото аз много я харесвам. Да, наистина. Ето аз сега в момента правя някакъв бунт таен. Някои хората ще усетят какъв след време. Добре. Няма да го издаваме, да си го усетят. Да. Владо, много ми беше приятно. Имам още хиляди въпроси, които искам да ти задам, но за съжаление знаеш как е в телевизията. Мина ли времето? Мина времето. За съжаление мина. Успех на Бинго Милиони тази вечер. Благодаря. Успех на всички твои професионални ангажименти, проекти бъдещи и се надявам отново да дойдеш и да разкажеш за тях. Ще разкажи на тебе успех във всичко. Благодаря ти от сърце.